След дълги репетиции, актьорската студия игра към регионална библиотека Захари Княжески с ръководител актьорът Илчо Димитров представи своето представление Open or Close. Историята разказва за съперничеството между нью-йоркски младежки групировки, назоваващи се Ракетите и Акулите. Първите са представители на белите американци, а вторите са пуерторикански имигранти. Напрежението се покачва предвид пламналата любов между представители на двете групи. Целта на постановчикът Илчо Димитров е агресията, която се вижда на сцената, да се усети добре от публиката. По този начин възрастните си дават сметка, че децата са протекция на самите тях. Доста вълнуващо, все пак аз съм от другата страна като режисьор, така че доста много се вълнувам. Какво ти носи работата с тях? Ами изключително голямо удовлетворение. Много се гордея с тях и много ми харесва. Талантите на Илчо споделиха пред камерата на телевизия Стара Загора какво им носи присъствието на сцената. Първо удовлетворение, все едно всичката ми енергия минава във въздуха и в хората и е вълшебно. На мен лично ми носи много радост, защото това да правя тази пиеса, да играя с тези колеги, с господина ми доставя огромно удоволствие, изключителна радост, много любов има. В нас ние сме като едно семейство, се чувстваме и много щастие, нали, радост. Всички те са изключително благодарни за хореографията на Красимира Костова и смело заявяват, че няма търпение да научат новото предизвикателство, което ще им бъде поставено за следващия сезон.